Започва Култура БГ, аз съм Димитър Стоянович и ако сме успокоени вече от страстите в Бъкингам и царското семейство, нека да се посетим на някои по-сериозни според мен теми, а именно първата от тях е филмовата седмица Великолепната женска седморка. При нас вече Селдора Трайкова, Весел Казакова и Мина Милева. Благодарим ви, че сте тук. Една изключително приятна инициатива и смислена, за която ще говорим само след минути. На пряката линия е Юлиана Методиева, ключов лъч в организацията. След това ще имаме един, така смея да кажа, не чак толкова приятен разговор по повод защо правителствената помощ за музикантите не се приема еднозначно. Разговор с Любо Киров от страна на музикантите и Симеон Владов от страна на независимите артисти, които очевидно няма да получат нищо. А какво ни е подготвил днес Александър Гюзелева, сега ще разберем. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Аз се намирам в дома на киното. Тук започват прес-прожекциите, които са преди началото на София Филмфест. Фестивал, който всички ние толкова много очакаме. Виждате, зад мен има доста голям интерес. Станимир Трифонов сега премина прес-прожекция на неговия филм. Но днес, малко по-късно, ще се срещнем тук с Ивайло Пенчев и Филип Аврамов. С тях ще говорим за филма като за последно, който ще има прожекция в петък на София Филмфест. Филмът е сниман от Ивайло Пенчев 2019 година. Сега ще има показ пред публика. Предполагам, че интересът към него ще бъде много голям, не само заради филмите на режисьора Ивайло Пенчев, заради актьорите, които участват, но и заради това, че вътре участва Мария Бакалова. Мисля, че това е ключов момент за интереса и рекламата на филма в момента. Само се страхувам да не ми изкочи от гардероба вече Мария Бакалова. Честно от сърце ти казвам, Шани, но стискам палци, дано всичко бъде наред. Дръж се, всичко е под контрол. Меган е на дневна линия. Меган Маркъл също дебне и плаче. Но ние няма да плачем, защото повода да се съберем тук е изключително хубаво. Това е филмовата седмица, Великолепната женска седморка. Добре дошли още веднъж. Няма да ви представям отново. Хората много добре ви знаят и има и защо. Ваши филми ще бъдат в тази селекция. Това са жени-автори в киното, подбрани от сайта Маргиналия. Юлиана Методиева всеки момент сега ще е включено първо с вас в студиото. Ами хубави са тези неща, Мина. Няма какво да се лъжим. Прекрасно е. Прекрасно е и точно Маргиналия, говорейки за маргиналността, нашия филм много го покрива. Котка в стената. Да. Елдора е наш кумир. Ние сме документалисти. И мои трябва да ви кажа. Да, това наистина много. Минете на основната тема, моля. Сериозен режисьор, защото така документалистиката ни обединява тук на тая маса. И това си казахме преди да започне предаването, че ние започваме документално кино и... Изядохме няколко шамари за това. Да. Ей, то няма лошо. Това значи, че човек разбунва духовете. Това е по-голямо признание от шамарите. Да, но ако трупа се опит. Но ако с филмите си не казваш неща, които да... Които мислиш. Малко да закипи обществото и да се развълнува, да има дискусия. Така, дискусия. Дискусия е трудна работа при нас. При нас, да. Ние сме едни борбени жени. Ами да, наистина този акцент, който всъщност се прави, който вече много се надявам и в близко бъдеще, въобще да не правим акцент специално върху жените автори в киното, защото те са ключова, неизменна част, сме да кажем, една от най-талантливите, то съвсем нормално. Аз също се надявам да не се прави акцент, защото особено като става... По принцип не разделям професиите на мъжки и женски, а като става дума пък за изкуство, тогава това съвсем няма място. Според мен трябва да го можеш и да имаш характер да го правиш и да го обичаш. И оттам нататък няма значение какъв ти е пола, за да правиш нещо. Така че толкова години се борихме срещу някакви привилегии, просто не искам нови да имам. Искам да съм си това, което съм и ако ставам, да ставам. Ако не ставам, да отивам на друго място. И това, което сте малци не могат да постигнат, госпожо Трайкова. Тя сега... понеже не го казва, да. но с нейните филми има идва селекция, идва всички знаем, в Амстердам.
е най-големия фестивал за документално кино. Ние също можем да се похвалим с такава селекция за Звярата още жив. Международност и не международност. Нали, напоследък не... дебата с закона за киното. Да не ви взимаме думата. Не, взимайте каквото искате от мене. Всичко давам и подарявам. Но да включим Юлиана Методиева. Госпожо Методиева, чуваме ли се? Чуваме се, че и се виждаме. Прекрасно, да. Много се радвам. Разкажете ни повече за тази инициатива. Ние тук вече почнахме да обсъждаме естествено темата. Интересно обсъждане започнахте. Аз веднага да кажа, че не съм съгласна с Елдора Трекова, която страхотно уважавам. Аз не се и съмнявам и затова с голяма радост. Защото веднага ви включвам след нея. Едва ли с нощите щяхме да знаем, че Ясмила Жбанич и Анжелина Джоли направиха сензация с това и тази идея на Анжелина Джоли да получат майките на Сребреница в филмът на Ясмила Жбанич, Нобелова награда. Има теми, които просто артикулирането и може би не само през жената. Не мисля, че трябва да спорим за това. Аз се гордея с тези 6 дами, които включих в тази селекция. Нито една от тях не би отрекла, че дава един особен принос в, както в развитие на киноезика, така и за идентифицирането на теми, които са убягнали, да кажем, на колегите им режисьори, или поне това не се е случило в тези последни 5 години, от които аз следа процесите, аз ги следа отдавна в киното, но тези 5 години ми направи впечатление на наградите, които се получават на световни фестивали, но и те се получават преимуществено от жените. Тук бързам пак да кажа, че до вечера започваме с Иглика Трифонова, филмът «Прокурорът», защитникът, бащата и неговият син, който вероятно за водещия Дими Стоянов съм сигурен, че го знае, но за зрителите на Българска социална телевизия не съм много убеден, че го знае. Това е филм, който се занимава с престъпленията в бивша Югославия, с случилите се кварета в Босна. Тоест правя връзката между Иглика Трифонова и Ясмила Жбанич и се гордея с това, че през 2014 година и даже по-рано ми се струва, Иглика получи награда в Кан за най-добър сценарий. Точно тогава се казваше Лъжесвидетелят. А когато човек гледа резултата, вижда едно европейско кино без всяко съмнение. В селекцията, като оставим страна конфликтните теми, които Елдора някакси се разграничи, дали има женско и мъжко кино, аз също смятам, че водещият признак е хубаво и нехубаво кино, качество и некачествено кино, но държа на това, което казах до сега. Женската чувствителност, женският натюрел обхваща и артикулира, и интерпретира проблеми, които са някакси встрани от погледа на техните им колеги. Такъв е, например, филма, с който също много искам да обърна внимание на зрителите на Българска национална телевизия. Това е филма на младата Надежда Косева. И това е филмът Ирина, също с много награди. А третира филмът, разказа всъщност, сюжетът му е непознат за голямата, широката публика. Това е сюжета на сурогатното майчинство. Защо казвам, че е важен този филм и защо аз като правозащитник и дългогодишен любител и наблюдател и познавач на българското кино твърдя, че само една жена може да открие този филм. Защото освен там драмата на жената, която дава от робата си под наем, за да спечели пари, са и нужни, тъй като мъжът и инвалидизирани въпроса за насъщният и за, така се каже, от най-дълбоката екзистенциална глухота, говори тази героиня. Но нейното привързване към детето, което го е родила за пари, единият аспект на разказа, друг аспект е, разбира се, родителите, които горещо мечтаят за детенци и накрая го имат. И тук се оказва, че има проблем. Няма, така се каже, регулация, правна регулация, чие е това дете и как може да се претендира за майчинството, което има последващи всякакви други факти и уредби. Много е мъчителен филм да се гледа, защото си даваш сметка какво е майчеството, каква е драмата и пазара да отроби. Прекрасна тема и прекрасен филм е, Игри, на госпожо Методиова. Има и други. Сещам се за Отчуждение на Милко Лазаров. Той се занимава с подобна тема, но разбира се, тук гледната точка е съвсем различно. Кажете, това е изключително интересно, как след всеки филм ще има и разговор, ще има обсъждане. Дискусии. Да. Технически погледнато бяхме принудени да разделиме прожекцията и дискусията.
защото не ни се позволява присъственото провеждане на мини-филфеста в кино Войкова, т.е. имаме противоепидемични мерки, които ние бихме могли да съберем 30 човека в салона, но сме носители на етиката, че трябва да спазваме тези мерки и не бихме искали да подлагаме на риск нашите приятели, които ще дойдат на дискусиите. Това беше така, причината да се стигне и до нещо като мини скандал. Ама скандал е много силна дума с Адела Пеева. Не, много хубав е този скандал. Благодаря, Дими, за въпроса. Само да довърша. Дали сме линковете на нашите регистрирани участници. Те си гледат филмите в рамките на 24 часа, когато намерят добре. И вечерта имат линк за Zoom. Това е популярната платформа, през която ние разговаряме с хората, които желаят да се включат в тази дискусия. Тъй като подчертавам, вторият така субектът, личността на жените режисьорки и тяхното кино, образно казано, е едната страна и личността на публиката е другата страна. Това е публика много настроена активистки, феминистки, правозащитнически и, разбира се, правно културно ограмотена, защото може да поставя акцентите там, където понякога така общо говорене някакси да разпознава. И буквално сега взимам и повод да кажа за скандала с Адела Пеева, чийто филм «Да живее България» беше, разбира се, избран в седморката, но тя повдигна въпроса за авторските права. Ние дълбоко уважаваме авторските права, разбира се, и следваме тяхното спазване. Имахме дискусия, която не завърши добре. Нямахме никаква възможност. Ние правим този граждански проект без никакви средства. Не можехме да удовлетворим нейното искане за 150 лева, които бяха в условията ѝ. За съжаление, гражданската сила и публиката се оказаха по-малък залог. Съжалявам за което, но смятам, че колегите на Адела Пеева много солидарно казаха, ние ще участваме в този мини-филмфест. Публиката ни трябва, киното е за публиката. По-добре публика, отколкото да се пазарим за пари, които очевидно нашите организатори нямат. Благодаря на Юлиана Методиева. Ние оставаме в студиото с нашите прекрасни гостенки. Юлиана, е така, тя е като булдозър, нали? Тя няма хънман при нея. Точно така трябва да се прави, да. Точно това е начинът. Точно това е начинът. Теодора имаше закачка, майде сега, няма да влизаме. Да, това е, кой е съгласен, кой не съгласен, това е въпрос на мнение. Да, през всички филми, защото изключителна дисекция и анализ на филмите. Изключителна дисекция, ма ние ще влезем в новините от домашния, което винаги е проблем. Да кажем за филмите, в конкретен случай, един от вашите филми, Кембридж. Кембридж. Кембридж е за едно село на река Дунав, Долни Цибър, което е изключително, само с не се притеснявам да кажа циганско население, защото те самите се наричат, че се казват, че са цигани, така че не знам кое е политически коректното, но това за мен е... Те са издигнали в култ учението и дават всичко възможно за да си изучат децата, и то на много добро и на много високо ниво. Като се говори с тях по телефона, ако човек не вижда, че се с леко по-тъмен тен, няма да свързано разбере, с пак английските там вълнения. Ужас, но никога няма да разбере по начина, по който говорят, че това са хора с такъв происход. Говорят блестящ български език, опитват се да се внедрят по този начин, чрез ученето, опитват се да привлекат и други хора от тяхната общност да продължат техния пример. И са едни такива адски насочени в тая посока и нищо не може да ги спре. Един пореден прекрасен филм. Да. Еодора Трайкова, разбира се. Няма... Искаме да добавим, че Еодора направи страхотен кемп с Кембридж. Ние като двигатели зад Кинедок, едно пак такова маргинално мероприятие. Тя дори беше в затвора в Стара Загора. Това е много интересно. Това в затвора на Стара Загора съм преживяла такова нещо, което на човек само мога да мечтая да му се случи. И това... Прожекцията. Да. И това, че... не съм сигурна дали веднъж в живота на всеки един може да се случи автор такова нещо. Но там успяхме с този филм да обърнем мисленето на хората до степен, че те започнаха да издават вестник, направиха клуб, който се казва Кембридж, и в първото издание на вестника пишеха, че
след филма са разбрали, че или могат да тръгнат по пътя на маргиналното развитие, или по пътя на Кембридж, и те избират Кембридж. Не, страхотно е това. Да. И това са такива пробиви. И толкова сме свикнали да се самооплакваме и да пушим по всичко, което е различно. И трябва да благодарим и на Райна и Димитрова и на Артерия от Стара Загора, да, които фасилитираха това нещо. Да. Ами това са новините, не някакви, нали, сериали. Ами не мислят така, да им се не знае. Да. Там само тук за това са новините. То е едно пространство свито от орките, да, нали, дебнато всякъде. Да. Точно, киното да провокира истинска промяна. Ние само, нали, може да говорим, искаме да променим. Да провокираме, така, обаче в момента, в който се случи, е страхотно. Точно това е пример. Не съм очаквала, че може да ми се случи в живота такова нещо. Велика работа. Искам да ви питам, дали сте съгласни с това, което каза Юлиана, че женският поглед е някакси по-различен, с друга чувствителност. Има ли такова нещо? Много е интересен така закачката между Елдора и Юлиана. Ама да, защото тя е принципна. Тя всички ни вълнуват, защото целият свят казва, жени трябва повече да има участие, нали, трябва такова, трябва да има квоти, трябва в Швеция, имам много приятели. Да, на пръв момент, там е 50%, но е схематично, а не е смислено, което много ме дразни, пък мене, защото така става напрежение между половете дори и между творците, което е страшно глупаво. На пръв поглед е неприятно, но на втори поглед аз като човек израснал с майка феминистка, т.е. съвсем в приятния смисъл, нямам проблеми с неравноправие или нещо, обаче все повече устарявайки в живота, добивайки опит, виждам, че действително жените са затиснати по всякакви... Няма спор. Така че сега дигам ръка за Юлиана пък. Няма и разминаване между тях. Това са гледни точки. Абсолютно. Тя казва, че човек трябва да си обича работата и да е талантлив. А човека дали е мъж или жена... Съвсем друго. Юлиана пък говоря за гражданската причина. Ако започнем сега, че сме израснали с професори, които ни казваха, да, жените в анимацията са необходими, но ела да видиш като фанат тенджерите и тиганите. Действително. Среща, оженва се, фаща. В този смисъл и аз много феминистко семейство и баща и майка съм израснал. Такова нещо не е допустимо да се чуе. Естествено и за Котка стената, да кажем няколко думи, Весела. Котка стената по някакъв начин е много хубаво, че завършваме с него седмицата. Тя започва от днеска и свършва на 14-ти, нали така, ако не се лъжа. 24 часа хората ще могат да гледат Котка в стената. Това е много, между другото, добре, защото ако беше в Лайкова, те нямаше да могат да отидат да го гледат. Абе, друго си е да се види на голям екран. Да, съвсем различно е, но няма, така е. Ние нямаме суета, може и на телефон да го гледам. Даже веднъж си го изгледах на собствения телефон, аз много обичам да си го гледам. И ти хареса се чуди. Аз нямам проблем, гледам си го нещата по 100 000 пъти, с зрители, без зрители. И така си го изгледах съвсем спокойно, така че мисля, че да, те дори могат да си го гледат в метрото, после си го довършат, да си ходят, така. Може би трябва да им се даде някакъв там линк, маргинали, БГ да го гледат. Да си знаят точно къде да влязат. Но 24-ти ние сме доволни, но... През цялото време се изписват линковете, къде, как могат да се гледа, няма... Да, и нашия филм е така, засягам нещо много интересно. Ние направо се навряхме в чужбина изцяло заснет в Лондон. Като емигранти пак маргинална група взехме, но маргинална каква? Виши и българи там, в блок, в Лондон и то по-маргинално не мога система, да се представя. Да. Се хвърлиха няколко туп... Не буквално смисъл, нали? Но раздадоха си шамари групи в този блок и това са проблеми, които английското общество отдавна така се сблъсква, но ние решихме да провокираме в тая посока с източноевропейци. Точно в условията на Брексит. Общо взето една котка се скрива зад бойлера. Те почват да я търсят. Това най-повърхностно казано, но под това има една сметка, пък, която трябва да се плати. Понеже собствениците на апартаменти там не са като тук. Тук притежаваш апартамента, там го наемаш. Тоест, лизхолдър и фрихолдър, това са различни термини. И общините тече една много невидима корупция. И като говорим за корупция, решихме да проверим там каква е корупцията и се получиха много разностранни отзиви от английското общество и това много разбуни духовете. Да. Чудесно, важно е да се гледа киното. Елдора,
в крайна сметка, надяваме се, че скоро и в салона ще може да се влезем на спокойствие. Много се надявам. Аз всички обичам да ходя на кино. Просто това ми е от най-любимото занимание. А за разлика от Десел, никак не обичам телефона. Много се уморявам. Аз нямам и модерен телефон, така че съвсем ми е невъзможно. Не, това на телефон абсурд, обаче аз продължавам да гледам кино. Едно време, слава Богу, Тони Андрейков ме научи да гледам по 10-12 часа на ден кино, така че този навик много стабилен ми е и до днес останал. Силно се надявам да тръгнем пак в салоните, но наистина това е страхотна инициатива да се видят филми, защото особено документалното, което няма блясъка на игралното кино и е по-неизвестно, не ме интересува в един момент дали ще получа правата си, защото ми е по-важно да стигне до публиката. Всъщност, нали, за това го правим този филм. Много ви благодаря за това гостуване. Желаем успех на прекрасната инициатива, великолепната женска седморка. Следете я, прекрасни филми, които може да гледате в онлайн ситуация на този етап, но ще сгрешите, ако ги пропуснете. А след броение ни, както знаете, продължава кинотемата. София Филм Фест започва. Един от филмите, които ще бъдат показани за пръв път в рамките на фестивала, е новата българска комедия, като за последно, както вече разказа Александър Гюзелева. Дими, здравей отново от фоайето на Дома на киното. Очакваме с голям интерес всички българските филми, предпремиерни и премиерни заглавия българско кино. Като за последно ще има предпремиерна прожекция в петък от 20:30 в кино Люмиер. Кога ще бъде премиерът, ще разберем, надявам се, малко по-късно. Филм на режисьора Ивайло Пенчев, който е и един от сценаристите. Тук сме заедно с Филип Аврамов. Здравейте. За който това е втори проект, който излиза кинопроект на екран. Третия предстои за него също малко по-късно. Първо на добър час и голям интерес ще има към този филм. Благодаря ви много на всички зрители. Им пожелавам само да се забавляват и повече усмивки. Вие с такова настроение, с такова желание правите кино. Говорили сме не веднъж с вас. Но нека сега да видим трейлера на филма и ще си поговорим доколко разбираме от него историята или има скрити моменти. Нека да го видим. Най-добре ще е да се омъжи за мен. Моля? Да проча страшния съд. Къде е баща ми? Здравей, тате. Това е той. Баща ти. Иде с фанта. Нека се израдва дядката на нещо ново, като за последно. Опа, бере попова. Класик. Те първо ще става интересно. Казваш едно стихотворение. И се жениш! Сватбата ни с Александра ще бъде утре. Васил Банов, Мария Бакалова, Филип Аврамов, Антон Радичев, Малин Кръстев. Наистина ще се жени. Какво ще правим сега? Герасим Георгиев Геро, Станимир Гъмов, Стефан Денолюбов, Китодар Тодоров, Яна Маринова. Господи, как го измисли това, бе? Какво ще правим сега? Сега ще отида да пикаем, ще взема една бира и после отида на плаж. Обичате се много с баща ми, нали? Айде, стигай ти. Нали срещна любовта? Не знам аз тая любов. Тук са 5000. Добре, нали? Чичо, какво стана, като дойдоха проститутките? Какви ги вършите, блудници вавилонски? Баба, ти на колко години си? Ицко, как баба? Тя е само на 23. Ицко, имаш много хвалене. Ти ако видиш баба... Ти ще получиш наследството. Вече започнахте да делите, нали? Баща ми каза, че е приписал всичко на вас. Преди малко на мен ми каза, че е приписал всичко на вас. Паче, защо? След толкова години изведнъж се събрахме тук. Не ви ли гнус, бе? Благодаря ти, че не ме остави и не се отказа от мен. Ама вие сега какво искате? И мен да разплачете, а? Обичам я! Обичам я! Ще се оженя за нея! Направихме го в името на любовта! И пак ще го направим, ако се наложи. Не си отивай, любов. Не си отивай. Впечатляващ актьорски състав и в момента
ще има голям интерес към филма, заради безспорния успех на Мария Бакалова, а и заради всички страсти, които тук се разгоряха около нейните номинации и награди. Но ето сега ще видим в главна роля, и то главна роля, която предшества филма «Борът». Как се спряхте, как я избрахте Мария Бакалова? Мария избрахме с много масиран голям кастинг. Тя се пребори мъжки с над 20 момичета, горе-долу на нейна възраст, и абсолютно заслужено за тази роля, която е и драматична, и смешна, и много интересна. Всъщност, когато се приписват заслуги за Токиана, ето как я избраха, вие сте избрали много преди това. Каква актриса е? Страхотна е. Бих казал, че е изключително амбициозна. И това, което ми направи впечатление, идваше абсолютно подготвена на снимки. Тя знаеше за какво и да реч, с абсолютно подготвен текст, на който аз много държа, смея да кажа, за разлика от много от други актьори, които идват неподготвени. И не давате много импровизации, доколкото разбирам по текста. Ами импровизация давам дотолкова, доколкото да спазваме линията на драматургията и на разказа, защото за мен е много важно да разкажем една история и тя да бъде абсолютно адекватна и интересна за зрителя. Филип, включвай се в разговора, неизменно ще ви питат за Мария Бакалова от колега за колега, колежка Мария Бакалова. Колега за колежка, ми слава Богу, че това момиче има късмет да отиде и зад океана. Тя по време на снимките отиде на кастинг за този филм, но все пак аз се радвам, че и българско участие има на такива големи награди, като Оскар и Златен глобус. Независимо какъв. Аз не съм го гледал все още филма, трябва да си призная. Ще го гледаш. Но като за последно съм го гледал. да се върнем като за последно. Един хубав филм, който според мен, както каза и Ивайло, разказва една добра история. Предимно, а пък актьорския състав вътре така подкрепя тази история, че филма е гледаем първо, второ е български и трето мисля, че ще има успех. Да. От това, което видях. Ти си го гледал. Сега аз не съм го гледала, гледах трейлера. Но доколкото разбирам, не всичко става ясно от този трейлер. За историята има доста изненади, нали така? Естествено, историята е наситена с страшно много обрати, неочаквани обрати, и ако почна да разказвам сюжета, няма да бъде интересно на публиката и на зрителите. Но има основни три линии, които се преплитат непрекъснато. Това е трима затворници, предвождани от отеца, който ги превъзпитава от фицата. А ти си истински отец, не да. Си мошенник затворник. Да, така е. Да, той после се оказва нещо по-различно, няма да издаваме тайни. Има едни шеметни старци, които непрекъснато се борят в името на любовта. Естествено, линията на писателя и Мария Бакалова. Писателя е Васил Банов. Той също е много шеметен и между другото прави страхотна роля. Мисля, че такава роля не е правил. Така и съответно неговите две дъщери се намесват. И така. Много, много голям пъзъл от различни ситуации, в които попадат нашите герои. И смея да твърда, че те попадат в драматични за тях ситуации, но за зрителите те са смешни и комични. Филип, това е втори проект ваш с Ивайло Пенчев, който излиза сега на екран. Наскоро приключихте снимките на следващия Чичо Коледа. Цели три проекта вече. Какви са ролите ти и вашата съвместна работа? Ами, първата беше много различно от това, което играх във втория филм, пък за третия да не говорим. Аз така имам възможността да изпробвам различни неща. Но в третия интересно филм... Интересно ти е, както разбе. В третия филм, да, много интересна роля също ми предложи, която не можах да откажа. Там повечето време мълча, защото съм човек загубил паметта си за известно време. И самата история също е много интересна.
с нетърпение очаквам да видя какво ще излезе от всичко това. И тук играеш свещеника. Има още една сюжетна изненада, която вие ми я казвате, но няма да издавам за зрителите. Ще го гледаме. Това е предпремиерна прожекция. До сега е бил на показан филма на фестивала Златна роза, където има наградата на публика, да получи наградата на публиката. Най-хубавата награда. Най-хубавата награда, смея да твърда. Добре, а премиера от тук нататък планирате ли, кога, в кои кина или в тази ситуация е трудно да се говори? В тази ситуация е трудно да се говори, но по принцип бяхме предвиждали да стартираме на голям екран от 19 март, но по всяка вероятност това няма да се случи, поради това, че много от големите киносалони не искат да отворят в момента на 30%. И за да не убиеме филма, защото нашата цел е да достигне доколкото се може повече зрители. Филма е сниман и е правен за публиката, за зрителите. Не е правен, за да си го гледам аз вкъщи сам самичък. Аз знам, че това е вашето мото, неведнъж сте го споменавали в наши срещи и разговори. Ами, на добър час, Филип, да допълниш нещо за филма последно? Гледайте български филми, те си заслужават. Особено ако са на Ивайло Пенчев, нищо друго не мога да кажа. Защото колегите вътре се стараят много и всички ги обичат. Всички актьори вътре са много известни, много добри, верно, много обичани. И още веднъж, нека да кажем, нормално, голям интерес заради Мария Бакалова. Ето ще видим в една главна роля в Бълга. Филма е хубав не само защото Мария е вътре. Филма е просто хубав. Разбира се, нали, не се обиждате, казах ви, че нормално всички ще ви питат и с това ще започват за Мария Бакалова. И може би, като го гледат, това може би ще потуши малко страстите в социалните мрежи. По принцип съм щастлив, че съм се спрял на Мария, защото тя наистина показа невероятни качества. И това, че след това тя попадна в Холивуд и така нататък, си е нейна заслуга. Но както е нейна заслуга, за да снима при мене. Добре, благодаря много. В петък, в 20:30, в кино Люмиер, както разбрах, остават 10 билети, не повече за тази прожекция. Кога ще бъде премиерата? Надявам се скоро да разберем. Дими, към теб. Благодаря ти. Добре, че и Меган Маркъл участва в този филм, защото не знам, ще падне дума на киното, но тук сме се посетили на една изключително сериозна тема. Тя е по повод защо правителствената помощ за музикантите не се приема еднозначни, както и да обсъдим възможните стратегии за компенсиране на артистите. Наши гости са Любо Киров, добре дошъл. Много добре се заварили, радвам. Много ми е приятно. И Симеон Владов. Здравей. Който ще представи една друга гледна точка. Всъщност те са две обществени декларации, да ги наречем. От едната страна е музикантската, откъдето започна разговор, инициативата. Ние сме по-скоро инициатори. Инициатори, след това независимите артисти, Амония е представител на тази организация, новосъздаден от 2 месеца, които казаха, ама защо пък? Музикантът, артист е всичко, що е на сцена, това включва художници, сценографи и така нататък. И започва класическото българско разминаване. Какво се случва, Любомор, ти се да започнем? Защо ние, защо не те, защо аз? Това е. Аз ще започна така. Всеки може да направи инициатива. Всеки. Ние, като музикант в поп, рок и джаз, така, диапазон, естествено е да подкрепиме подобните на себе си, да е точно така тясно определено. Естествено. От музиканти, инициатива за музиканти. Всеки актьор може да инициира същото за актьорите. Важно е да се каже, че е много трудно, защото тази кошница, тя не е много голяма държавната, която може да се вземе някаква помощ, но затова сме решили да помогнем на тези от нашата гилдия, от нашия раздел музикантски, които наистина са много затруднени. Говорим наистина за голямо затруднение и с още едно уточнение, че ние сме единствените, между другото, които имаме забрана да извършваме дейността, която извършваме. За нас ни е забранено да работим, докато на артистите в общия смисъл на думата на актьорите, 30% все пак са възможност за работа. Ние нямаме тази опция.
Да, те са възможност за работа, макар че играем на половин хонорари, даже понякога и по-малко от половината, от старите имам предвид. Но аз мисля, че въпросът е принципен. Разбира се, че всеки може да направи инициатива и всяка гилдия може да направи инициатива. Но е добре в България да се опитаме да спрем с списъците. Защото сме една държава на списъците. Тоя списък, оня списък, моя списък, твоя списък. Ние адмирираме от САС, Свободния артистичен съюз, адмирираме това, което направиха музикантите и сме за това те да получат обезщетения. Но нека не забравяме, че в България, освен музикантите, има няколко хиляди души други артисти, в които влизат актьорите, музикантите, художниците, режисьорите, фотографите, сценографите, танцьорите, композиторите, да не ги изброявам всички. Тоест, ние питаме защо правителството обръща внимание само на музикантите, а не обърне внимание на всички артисти, които са потърпевши, на всички свободни артисти. Очевидният отговор е, защото музикантите дават глас. А, така. Затова започнах с забрана за извършване на дейност. В момента само ние сме на опашката като неработещи, като забранени да работим. Пак повтарям. И може би това наклони везната да бъдем чути преди другите, защото другите имат по-малко сякаш опция да изискват тая помощ. При условие, че имат някакъв вариант за работа. Да. Ние нямаме никакъв вариант за работа. И да ви кажа, аз съм съгласен. А зад нас, знаете ли какво се получава? Диджей. Да. Не работят. Да, цялата кухора. Озвучители. Хора с озвучителни техники за концерти, които са рентал компаниите. Менеджмента. Да. На артистите. Да. Това са семейства зад всеки един от нас полярните лица. Китариста, пианиста, барабаниста. Семейство. Доста, мога да изброя само в моя екип 50 семейства, разбирате ли? Доста артисти от свободните в театъра, които се занимават, също вече някои се започват да се захващат с друга работа, защото ние играем на 30%, но паднаха всички турнета, паднаха ни пътуванията и страната заради пандемията. Не, в момента изкуството няма бизнес логика в нито един сектор. Но това е факт. Нека да говорим принципно. Значи позицията на Свободния артистичен съюз, на САС, в който аз членувам и съм член на управителния съвет, е, че трябва да има визия за българската култура. Трябва да има грижа и подкрепа за българската култура, както е във всички цивилизовани страни по света, да речем е в европейските страни по света. Например, бюджета във Великобритания сега за културата през тази пандемична година е над 3 милиарда и 700 милиона лири. Нали? Давам го само като сравнение, къде е Великобритания, къде сме ние, но там има визия... Ама не искат чернокожа за дете за престолонаследники, това обърква цялата визия. Но има визия за културата, има подкрепа за културата. Процента за култура от бюджета трябва да бъде по-висок в България, за да може да се случва нещо. Културата е най-чувствителна към промените и при форс-мажорни обстоятелства тя има нужда от закон. Защото тези пари, независимо дали ще се дават на музиканти или актьори, на какъв принцип ще се дават? Любо вчера в едно интервю каза, данъчна декларация, кой какви плащания имал през последните давате години. Давате пример с легендарен цивилизования свят, така да го наречем. Но мисля, че не пропускайте също това. Хубаво, че го споменаваш. Там някой си плаща данъците, според мен. Нали? Това е задължително, нали? Разбира се. Ние не може да подкрепяме сивия независим сектор. Няма как да се раздадат пари от държавата на хора, които се смятат за артисти независими и в същото време да са сиви и да не са платили нито един данък и никаква декларация да не са пускали. Това ще е едно от условията, затова го казвам. Не се раздават парите по списък. Аз съм дошъл да изчиста този момент в неразбирането. Това е заточен отговор и на Ицо Хазарта, който избухна. Не, парите няма да се раздават по списък. Не, парите не са само за избрани. Ще има критерии в три основни направления и това се работи в Министерство на културата, за да се пусне в сайта на Национален фонд култура, където всеки ще кандидатства и ако отговори на тези условия, които ще бъдат публикувани. Критерии, едното от тях е декларирани доходи за дейността. Творческа биография, за да знаем този човек в близките години, той някакъв новоопределил се сам артист ли е? Да, защото аз мога да отида и кажа, който аз съм певец от тук нататък. Не може да има културен продукт, ако той е пял на баба си вкъщи една песен. И предполагам, трябва да е чута, трябва да е продал някакъв билет за това, което извършва. Как ще определим културната дейност? Че съществува, когато културният дец не е чут. И третия критерий сигурно е да има дейност, нали? Активна дейност е трета.
Така. Но трябва да има и регистър. Държа и това да кажа, че трябва да има регистър. Този диалог в момента тече, прекъсвам те бързо, да, на свободните защото диалог за финализиране в спешен порядък на професионален регистър за независимите артисти. Сега, да вметна все пак, че това са... Да, ти го казваш, от 10 години се работи. Може ли да няма регистър на свободните артисти в България, като те вече са една голяма част от артистите в България? Нали така? Този регистър трябваше отдавна да бъде изготвен. Ние в САС също правим опити, защото при нас членуват само членове, т.е. хора, които са свободни артисти. И те минават през една цетка. Не може всеки да се запише. Това става в интернет и не всеки може да се запише в нашата организация. Има все пак въпроси, на които той трябва да отговори, имейл и така нататък. Така, да. И ние искаме да направим регистър, защото се оказва, че ние сме няколко хиляди човека в България, свободните артисти. И поне. Поне. Нали? Според мен повече, затова казвам поне. Да. Поне да, да. Това е регистър и закон за форс-мажорни обстоятелства. Това се работи по същия начин. Да, какво става? На база какво на Министерство на културата, това се работи. Аз оттам идвам. А вие защо не работите с Министерство на културата? Кои? Ето, например, вашата организация, има отношение. Не, вярно. Ние изпратихме, от онзи ден имаме писмо, което е разпратено по медиите и към Министерството на културата и Министерския съвет. Тоест, ние, даже наши представители се срещнаха през тези два месеца с Министерството на културата. Имаме среща сега и в Софийската община за всички тези въпроси, които са свързани с свободните артисти. Това са абсолютно еднакви интереси. Так, абсолютно еднакви интереси. Ние точно тук, това говорим. Ние сме от едната страна, ние сме от едната страна на барикадата, така да се каже. Да се прави или да не се прави. Не. Абсолютно е ясно, разбира че се прави. Че изпращаме наши представители да разговарят в Министерството на културата точно на първо място за регистъра. Да се направи регистър на свободните артисти в България и наши членове да присъстват в комисиите на Фонд Култура и на Министерство на културата, когато се разпределят пък онези другите пари от Европейския съюз. Това също е важно, защото там също има неясноти, има и такива по-тъмни кътчета, които пак така се коментират, нали, от съсловието. Затова трябва да има прозрачност. Тези слухове са ужасна работа. То слуховете за всякакви, за всеки. То за така, всичко е. То няма сектор работа при нас. Въпросът е какво може да се свърши, да е полезно. Полза да има за артиста. И да е реално изпълнимо. Точно, защото така. Много неща някакви хора коментират. Как да се дадат компенсации за изгубените ползи. Ако трябва да ми дадете компенсации на 20% или на 80% от загубите ми, мога да ви кажа колко пари са. Да. Но тогава ще стане много цинично за всички, които са в сферата на изкуството и нямат в момента. В смисъл, стотици хиляди лево ще трябва да изплатите на известните и популярните по данъчните декларации, защото аз смея да твърдя, че някои популярни лица, като и аз се включвам в това и не ме е срам от това, изкарват около половин милион, може би, на година. Разбира се, и ти това е гордост, както се казва, да изкарваш изкуство. Пари, 20% от тия пари са 100 хиляди лева. Е, хубаво ли е? Любо Киров си иска неговите 100 хиляди лева за това, че не може да работи в момента. Е, цинично би било, да. Няма да кандидатствам дори в това. Никой от тези популярни хора, които е успешен в бизнеса си, в което е супер, и трябва да спрем да се срамуваме за това, че имаме индустрия все пак някаква в шоу-бизнеса. И хората си възпитават публиката. Публиката има шоу-бизнес. Как? Продадени билети се наричат този така. Точно така, да. Но сега няма такава опция. Но при форс-мажорни обстоятелства, каквато е тази пандемична обстановка, трябва държавата да има грижа първо за най-слабите. За това тези, правим ние. Нали? Ние искаме да вземат помощи от музикантите, най-засегнатите. Да. И затова аз няма да кандидатствам вътре в този фонд. И горната, и ще сложим такава. Предполагам, това е по мое предложение, да се сложи горна ножица, за да не могат такива като мене да взимат пари, които не им трябват. Такива чурбаджи, да ги наречем. Шегувам се. Чурбаджия. Хаджия, да. Чурбаджия не. Ама чурбаджия е хубаво. Какво това е? Оттам се ражда революционната система. Не, но наистина, в крайна сметка, извън ефтините шеги, това е една изключително важна тема и възможността наистина артистичната общност да се обедини и да започне да говори на един език и наистина онеправданите и отхвърлените в тази ситуация, които така или иначе винаги са били на ръба, няма какво да се лъжим, на голяма част от прослойката и в
в всичките сектори на сценичните изкуства у нас винаги са били, а всеки месец не знаеш дали ще вържеш двата края, а сега вече ударът е огромен. Мисля, че полезна дори ситуацията, защото ето сега водим тия разговори така, не толкова мирно време. Но факт, че има какво да кажем, има какво да направим заедно. Може да се размърда цялата... Както и самия факт, че вече има такава организация, нали, Съюз на свободните артисти, където всеки свободен артист, който има желание, може да стане член при нас, защото солидарността е много важно нещо. И колкото и да е банално, тази дума, солидарност, колкото сме повече и колкото повечето от нас имат ясна визия за това как да бъдат подпомогнати свободните артисти, и не само това, и културата, българската култура, толкова повече ще влезем в очите и в ушите на властимащите, и те няма да може да не ни обърнат внимание. Ами, аз мисля, че за късмет има и диалог в момента. Да, разбира се. Има разбиране. Кои неща стават добре без диалог? Няма неща, които да се случват без диалог. Но не да кажеш, че имам стена съсловието срещу трябва себе си. Не, трябва гледни точки. Не. То, всеки, няма, да. Всеки човек отделно има, вижда част от истината. Так. И е добре истината да се гледа от всякъде, за да може да е пълна. Иначе сме субективни. Не можеш да не си солидарен. Разбира се, тая дума, ще кажеш някаква е устаряла или някаква демоде, защото хората вече, ако използвам думата любов в песните си, не било много кул. Ако пиша солидарен, също е някакси... Ей, той има и други думи. Дайте да си говорим честно. Интелигентните хора са в изкуството. Ако те не показват солидарност, кой ще даде такъв пример? Много ви благодаря за този разговор и се надявам, че наистина е началото на една поредица от дълги и смислени разговори, в които, както се казва, да се радваме от постигнатите успехи и от едно възможно спокойствие на цялата гилдия. Дано. Благодаря ви. И ние благодарим. Благодаря. А продължаваме напред с фондация Стоян Камбарев за 12-ти път. Тя ще раздаде своите награди за полет в изкуството. 12 години фондация Стоян Камбарев. 12 години култовата вече награда за полет в изкуството. Ето кои са номинираните петима артисти тази година за най-чакания и престижен приз за млади творци в България. Богдан Чилдей Сплъков. Фотограф, 26 годишен. Живее и работи в Милано. Отличен е заради силната авторска визия във фотографиите си на супермодели като Наоми Кембъл, Бела и Джиджи Хадид, Кая Гербер, Кендъл Дженър и креативната си работа по видеоклипове на популярни рап и хип-хоп звезди. Публикува свои фотографии в световно популярни платформи. Богдан е избран от British Fashion Council Awards в престижната селекция New Wave Creatives на церемонията в Royal Albert Hall. Обявен е като един от 30 под 30 от Forbes България. Лора Маркова, музикант цигулар, едва 17 годишна. Изящната Лора е най-младият концертмайстор на професионален оркестър в България. Genesis Оркестра на маестро Йордан Камджалов. Наблюдавана от членовете на фондация Стоян Камбарев още от дете, тя е номинирана заради изумителния си талант, професионализъм и целеустременост, заради майсторството, финеса и ярко изразения собствен стил в изграждането на музикалната фраза. Лора е лауреат и носител на впечатляващо много награди от елитни международни конкурси. Вълко Чубанов, визуален артист, 29 годишен. Дигитално изкуство, видео арт, живопис и перформанс. Забелязане заради необикновената изразност и оригиналност в работата си, по изключително актуални теми, свързани с дигиталния образ, интернет-културата, отношението природно-изкуствено, контрастите между органичното и виртуалното. Вълко е носител на престижната награда за млади художници «База». Участва в редица изложби и фестивали у нас и в чужбина. Нестандартен и различен като артист и като личност. Сякаш роден на друга планета. Яница Атанасова. Съвременен хореограф и танцор, 30 годишна. Номинирана е заради работата си като хореограф и режисьор на оригиналния художествен танцов филм «Задължително приятно» в съавторство с Татяна Соколова. Ритъмът, движението и интелектът са в кръвта на Яница. Тя работи всеотдайно и успява да докосне и впечатли публиката с интернационалния език на танца, който е усъвършенствала до най-малкия детайл и жест. Носител е на световни хореографски отличия –
преподавател е по съвременни танцови техники и танцов театър в НБУ. Александър Тонев, актьор, 25 годишен. Членовете на фондацията го забелязват още като студент, заради ролята му на Силян в Черна дупка на Горан Стефановски, а в последствие на Никола в Синът в Народния театър, Княз Мишкин в Идиот в Сфумато, Треплев в Чайка и Санчо Панса в Дон Кихот в Пазарджишкия театър. Номиниран е за концентрираната си актьорска енергия и за органичното и деликатно присъствие на театралната сцена и пред камерата във филма «Блаженият» на режисьора Станимир Трифонов, както и в няколко късометражни филма. Победителят ще получи знаковата бронзова статуетка на художника Колю Карамфилов и парична премия в размер на 3000 лева. А кой ще спечели голямата награда за полет в изкуството, носеща името на култовия театрален режисьор Стоян Камбарев? Определя жури, в което влизат членовете на фондацията, начало с председателя на управителния съвет, актрисата и продуцент Десите Некеджиева. Най-важното е, че всички номинирани млади творци ще получат сериозна подкрепа за осъществяването на конкретни техни арт-проекти и ще станат част от семейството на фондация Стоян Камбарев, която отдава криле и сбъдва мечтите на младите и талантливите. А пък до 20 март в Столичната галерия Ракурси можете да разгледате изложбата «Свободно прелитащи глави» на Чавдар Гюзелев. За няколко седмици галерия Ракурси се превръща в пространство на свободно прелитащи глави, които оживява чрез изкуството на художника Чавдар Гюзелев. За изложбата режисьорът Явор Гърдев споделя. Графичните и живописните творби на Чавдар Гюзелев предлагат неочаквана и твърде любопитна среща с човек, когото изобщо не познавам. Друг човек. Съвършено неизвестен за мен човек, добре скрит, старателно замаскиран и напълно неразпознаваем в социалната персона на Чавдар Гюзелев. Всъщност заглавието дойде от една мини-рецензия, така да го наречем, на Явор Гърдев, мой приятел и, може да кажа, колега и така нататък, който е от приятелите ми, които следи, да кажем, моето творчество. И написа тия 6-7 реда, озаглавени точно така. И аз му казах, че ще му открадна заглавието и ще кръстя цялата изложба в този начин, защото много ми хареса това, което той е забелязал и видял. Всъщност изобщо е много по-хубаво и интересно да чуем другите какво казват, освен, разбира се, критиците, но и приятелите ми най-вече. И на самото откриване беше много мило, защото моят брат прочете една така доста дълга реч, част от която може да се каже и рецензия. Георги Лозанов, Явор Гърдев и така нататък. И аз съм щастлив. Поради причината, че изложбата съвпада и с моята предстояща годишнина. Така стана, че след няколко отлагания поради епидемичната обстановка, тези дати от 4 до 20 март, в която ще бъде, ще се състои изложбата, съвпада и с моята 60 годишна. Така че ги съчетахме малко събитията. Всяка вероятност може да се окаже, че аз по-малко познавам себе си, отколкото тези, които са около мен. От друга страна, ние така живеем в свят от клишета, стереотипи, както за обстановката, държавата, политиката, така и за личностите, за приятелите ни. Виждаме от тях, изграждаме си някаква представа, която много често се оказва тотално погрешна и дори след доста години изведнъж ще изненадваме, като намираме някакви неочаквани неща. Което всъщност ми се иска така да става и с точно и с тези произведения, изобщо с произведенията ми. Много често аз имам много конкретни, не само аз, разбира се, идеи, но те всъщност по-късно в отражението на приемането на другите са всъщност по съвсем различен начин разбрани. В това няма нищо лошо, даже лично мен много ми радва и така съвсем изпълваме с нови смисли. We'll be right back.
това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни утре, когато ще сбъднем завета на Ленин, че за него най-важните изкуства са киното и цирка. Ще има и кино, и цирк в нашето предаване. Сега останете с новините на БНТ.